Значи сечението е тук. Забождаме тук. Движим и чак когато искаме да инфилтрираме, местим палчета. Ей, това да го няма. Добре. Не искам да ви виждам с показалица върху буталото. Даваш я. Я дръпни малко огледалцето. Тези пръсти хубаво държат цялата челюст. Тук е хубаво пътено да ви е доста ниско, за да можете по-лесно да се работи. Да, вие това ще го усетите. Взимаш клещата и започваш от задния напред, от дистално разположения зъб, така че работните надолу, чак под лигавицата. Стремите се максимално надолу да сложите Колкото е възможно. работните браншове. И започвате да луксирате, като държиш с тия пръстчета алвеоларни грави и започваш по някое време да усещаш, че към апекса започва да се движи. Другото, с което трябва да се съобразите, е аксиалната ос на зъба да е точно... Не, още малко луксира и тогава ще ротираш. Да е... работните браншови да са точно по аксиалната ос на зъбчето. Така, ленчичко. Нищо да е, може да си щупил, да се отделил. Добре, щупил. И гледаш да не захванеш и меката тъкана. Да, аз не мислех, че много лесно ще се. Така. Я ротирай лекичко, много лекичко. Добре. Браво, браво.